Coca-Cola. Съдържание. Въведение. Кока-Кола е една от най-разпознаваемите марки в света. Тя присъства в над 200 държави и продава милиарди напитки ежедневно. Създадена през 1886 година, тя бързо се превръща в символ на вкус, свежест и споделяне. Глобално присъствие и влияние. Кока-Кола се адаптира към различни пазари, като предлага локализирани вкусове и маркетинг стратегии. Марката участва в социални каузи, устойчиви инициативи и културни събития, утвърждавайки позицията си като лидер в индустрията. Други модели. Кока-Кола без захар. Класическият вкус на Кока-Кола, но без захар и калории, създадена за тези, които искат лекота без компромис с вкуса. Кока-Кола с череша. Популярен вариант с наситен вкус на череша, който придава сладък и леко тръпчив акцент към оригиналната Кока-Кола. Кока-Кола с ванилия. Освежаваща Кока-Кола с мек и сладък ванилов аромат, добавящ нежен и кремообразен вкус. Кока-Кола с малина. Уникална комбинация от традиционния вкус на Кока-Кола и свежестта на малината за плодово освежаващо изживяване. От аптека до глобален гигант. Кока-Кола е създадена от фармацевта Джон Пембъртън като лечебна напитка. След като Аса Кандлър придобива правата, той я превръща в мащабен бизнес. През 1894 година започва бутилирането, а през 1928 година Кока-Кола става партньор на Олимпийските игри. Разширяване и развитие през годините. През 1950-те години Кока-Кола навлиза в Европа и Азия. През 1982 година се появява диетична Кока-Кола, а през 2005 година Coca-Cola Zero. Днес компанията инвестира в здравословни напитки и устойчиви опаковки, запазвайки лидерската си позиция. Интересни факти. Първи факт. Ако всички бутилки с Кока-Кола, произведени досега, бъдат подредени една до друга, те биха обгърнали планетата повече от 4 пъти. Формулата на Кока-Кола се пази в строго секретен сейф в Атланта. Смята се, че само двама души по едно и също време знаят точния състав и никога не пътуват заедно. Когато Кока-Кола била създадена през 1886 година, тя съдържала екстракт от листа на кока, който съдържа малки количества кокаин. През 1929 година тази съставка била напълно премахната. Маркетинг. Кока-Кола е пионер в рекламата. От първите плакати през 19 век до дигиталните кампании днес. Някои от най-успешните реклами включват коледния камион, кампанията по Тухтейтана да сподели Кока-Кола и партньорства с спортни събития. Изграждане на лоялност. Кока-Кола създава емоционална връзка с клиентите чрез персонализирани бутилки, социални кампании и ангажираност в обществени проекти. Програмите за лоялност и маркетинговите стратегии поддържат дългосрочна привързаност към марката. Иновации. Оставането на върха. Кока-Кола инвестира в нови технологии. От намаляване на захарта в напитките до въвеждането на 100% рециклируеми бутилки. Компанията следва тенденциите, като разработва нови продукти като растителни и функционални напитки. Устойчивост и социална отговорност. Кока-Кола намалява въглеродния си отпечатък чрез екологични опаковки и водоразтворими етикети. Компанията подкрепя социални каузи, образователни програми и инициативи за опазване на природата. Тайните на успеха. Кока-Кола доказва, че успехът се постига чрез постоянни иновации, адаптация и силен бранд.
Компанията показва важността на маркетинга, устойчивостта и изграждането на доверие сред клиентите. Заключение и бъдеще. Кока-кола продължава да се развива, залагайки на екологични решения и нови пазарни възможности. Марката остава водеща благодарение на умението си да комбинира традиция и модерни бизнес стратегии. Интересни факти. Първи факт. От 1886 до 1959 година цената на една бутилка Кока-кола в САЩ оставала непроменена. Само 5 цента, благодарение на дългосрочни договори с дистрибуторите. През 1985 година НАСА изпраща специално проектирано кенче Кока-кола на борда на космическата совалка Challenger, превръщайки я в първата газирана напитка, консумирана в космоса. Кока-кола е толкова популярна, че логото й се разпознава от 9, 10 и 4% от хората по света. Това я прави една от най-известните марки на всички времена. Благодаря за вниманието.